предишния епизод. Факундо, тя не бива да се движи. Може ли да остане тук за няколко дни? Да. Да? Да. Наталия, трябва ли да остане тук? Да, да, да речем, че да. Но защо? Въпросът ти е логичен. Ще се опитам да ти обясня. Наталия е малко болна. Замислям третата част от плана, разбираш ли? Да, да, разбирам. Работата е там, че си имам свой живот, скъпи. Освен това съм бременна и очаквам... Очаквам да говоря с майка си. С Карола? Да, с Карола. Тя появи ли се? Жените искат да ме хванат, но аз не се оставям. Не е зле да се оставиш. Бих се оставил да бъда хванат от теб. Махай се, пречиш ми! Махни се, не разбираш ли? Звънни на Факундо и му кажи да дойде и да ни измъкне тук. Защо не се обадиш на Гири и не му кажеш да дойде? Ще ми дадете ли една монета, моля? Какво ще правиш? Диема Вижън представя Карла Петерсон и Лусиано Кастро. Серийният филм La Lola. Участват още Рафаел Феро, Лола Бертет, Мориел Санта Ана, Агустина Лекуна, Виолета Ортиз Берея, Виктор Малагрино, Науел Мути, Матиас Десидерио, Томас Де Ласерас, Чела Кардала, Бруна Кастро и други. И така, както казахме, госпожицата ще използва телефона. Но ако вдигне Наталия, ще затворя. Ало? Здравей, Факундо. Как си? Какво има, Лола? Нищо, обаждам ти се тук... Къде си? Задържана съм в полицията. Задържана? Да. Да, задържаха ни, защото участвахме в един бой, в някаква дискотека. Да. Страхотно. Не мога да повярвам. Да, също не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Лола, не си на 20 години, че да вършиш подобни неща. Добре, добре, добре. Ще дойдеш ли да ни вземеш? Аз съм с Грейс. Момент, кажи ми адреса. Адресът, адресът. Сувирия, 345. Чули? Да. Добре, ще те чакаме. Да, чао, Факундо. Е, ще дойдат да ни вземат. Гаджето й. Не, нека изчакаме тук. Тук. Може ли? Не искам да ходя там. Да затворя ли? Не. Да.
Серхио, чуваш ли ме? Слава Богу, че си буден. Даниела... Скъпа, реших, че самолетът се е разбил. Какво говориш? Какъв самолет се е разбил? За какво говориш? Какъв самолет? Какво знаеш? Да. Да, обади се после. Сега съм зет. Обажда се, Джина! Сънувах ужасен сън с дъщеря си. Какво знаеш? Извинявай, мислех, че спиш. Не знаех, че гледаш телевизия. Не, беше ми ужасно скучно. Чудех се какво да правя и... Слушай... Да? Ако не можеш да заспиш, искаш ли да играем на скрабъл или на карти? Не, всъщност, излизам. Излизам. Излизаш? Да, отивам да помогна на Лола, защото има проблем. Сериозно ли е? Да. Ще се върна бързо. Чули? Добре. Добре ли си? Да, бъди спокоен. Ще се грижа за Мели. Добре, веднага се връщам. Ако се нуждаеш от нещо, бъди се. Благодаря ти. Много добре, господине. Подпишете тук. Извинете, момичета. Да. Отивам да потърся чантите. Един момент. Следващия път внимавайте как се държите, защото ще бъдете осъдени на обществено полезен труд. Моля ви, аз познавам един полицейн име Куан. Учили сме заедно. Няма проблем. Може ли да ви дам един съвет? Дръжте жена си скъсотя от този тип жени, с които трябва да се действа така. Да, малко е дива, но е прекрасна. Много ви благодаря. Благодаря ви. Да вървим. Благодаря. Хайде, скъпа. Тръгваме. Хайде. Да. Травеститите! Как сте, момичета? Наложи се Наталия да понесе факта, че Факундо беше излязъл без да й даде обяснение. Беше бясна. Чувстваше, че каквото и да прави, Факундо вечно се връщаше при Лола. Повтаряше си, че трябва да бъде търпелива, но Наталия не умееше да чака. Беше свикнала да получава всичко, още щом го пожелае, но този каприз започваше да играе против нея. Трябваше да потърси помощ, а под ръка й беше само Гастон. Ало, да. Здрасти, Гастон. Нати, зает ли си? Нещо такова. Има ли нещо? Да, това, че Лола се обади на Факундо посред нощ. Той хукна да я търси и ме остави тук сама с малкото чудовище. И... какво? Ще умра от злоба, а също така и от скука. Работата е там, че не виждаш забавното в този случай. Кажи ми, какво забавно има в това да стоиш затворена в някаква ужасна, посредствена къща, заедно с едно дяволско изчадие, докато Факундо е някъде с Лола? Мисля, че вече е време да кажеш на малката Лигла, че ще си има братче. Време е да й го кажеш. Обичам те, знаеш ли, че те обичам. Ти си абсолютен гений. Да, знам. Знам. Слушай, кажи на малката, че татко няма да обича само нея. Чули? Колко странно. Не е странно. В моето състояние не е странно, че ми е студено. В твоето състояние? Да. Какво е то? Ами, едно състояние, което ме кара да ми е студено, в което трябва да си почивам, в което баща ти трябва да се грижи за мен, защото съм доста чувствителна. Всички тези странности правят така, че непрекъснато ми е или топло, или студено. Не мога да се движа. Разбираш ли? Няма значение. Утре ще ти обясня по-добре. Сега да не говорим. Продължавай да спиш. Аз отивам оттатък. Ако има нещо, повикай ме. Нали, скъпа? Болна ли си, Нати? Не. Не съм болна, не. Това е вид на разположение. Друг път ще ти обясня. Почивай си. Точно така. Браво. Дали е бременна? Колко е гадно!
Колко е гадно в ареста. Грейс беше там за 10 минути. Какво толкова? Няма значение. Не бяха 10 минути. Да, малко повече. Малко повече. Но вече край. Всичко свърши, нали? Трябва да отида до туалетната. Хубаво. Имам огромно желание да измия лицето си, ръцете си. Да. Искаш ли да седнеш? Да. Да пинеш нещо? Не, не, и така ми е добре. Малко ми се спи, но нищо. Добре. Най-напред искам да ти благодаря, че дойде да ни прибереш. Не, моля те. Всъщност, що ми без това си тук, искам да те питам нещо. Когато ти се обадих, ти си беше вкъщи, нали? Да. Да. Но бих искала да знам дали спеше сам или с Наталия. Тоест, в хола ли спеше или в стаята, защото като си представя къщата ти, не виждам много възможности. Или може би спеше в стаята на Мели? Няма да се карам. Няма да участвам в тази детска игра на абсурдни въпроси. Не, не. Разбрали? Няма. Защо мислиш, че е детска игра? Защото много добре знаеш как действам, как мисля. И знаеш, че ако съм заспал, съм заспал в стаята си. А къде настани Наталия? Искам да знам къде спи всеки ден. Наталия е там, където беше от първия ден. И където ще остане, докато не си тръгне. А аз, знаеш ли какво? Случайно бях в хола. Бях заспал на дивана. Да. Доволна ли си? Виждаш ли, излагаме, защото преди малко каза, че не си бил в стаята. Не съм те лъгал. Казах ти, че няма да се карам с теб. Обясних ти какво се случи. Наистина няма да участвам в играта ти. Добре, крий каквото имаш да криеш. Запази го в тайна. Добре. Не крия нищо. Какво да крия? Никога нищо не крия. Особено от теб. Какво приказваш? Дразня се, че продължаваш да държиш това момиче в дома си. Прощавай, че ти го казвам. Не държа никакво момиче в дома си. Грижа се... Явно дома ти се е превърнал в болница. Това момиче, макар да не ти харесва, чака дете от мен. Знаеш ли какво ме дразни? Мен също ме дразни това, че ме разпитваш и че не ми вярваш, така че сме квит. Ти се дразниш, но я се дразня. Грижа се детето ми да се роди нормално. За Бога! Лошо ли ти се струва? Лошо ли ти се струва? Да, струва ми се лошо. Така ли? Струва ми се лошо. И какво да я оставя ли? Не, защото с твоите приказки, че ще имаш дете, трябва да бъдеш добър баща. Какви приказки? Не са приказки. Обаждаш ми се пиян и ми казваш да дойда да ви прибера с твоята приятелка от полицията. Прощавай, знаеш ли колко трябва да изпия, за да се напия? Аз не те упрекнах. Никога не съм те упреквал. А защо не излезе да танцуваш с нас тогава? Не умея да танцувам и не обичам да танцувам. Не умея да танцувам. Не говори глупости. Лола, много те моля. Вицове ли ще си разказваме? Говоря сериозно. Аз също говоря сериозно. Веднъж дойдох у вас и ти гледаше матч с още 100 човека, но не ти казах нищо. Така ли беше? Тогава не бяхме заедно. На къде биеш? Това няма нищо общо. Какво значение има, че не сме били заедно? Сега се опитваме да бъдем заедно и би трябвало това да ми се отразява добре, но на мен ми се отразява зле. Зле? Зле? Да. Ми не дай да бъдеш повече с мен тогава. Така ли? Да не бъда повече с теб? Прави се на много хитри и ми казваш, че се чувства зле с мен. Какво съм виновен аз? Не се правя на хитра и не ми говори така, защото знам какво значи да се правиш на много хитър. А ти винаги си бил смотаняк, но аз те приех, защото си казах, че трябва да даваме шанс на хората. Знаеш ли какво е да се правиш на хитър? Да, знам какво е. Знаеш ли, според мен нямаш точна представа. Защото ако е това, което имаш предвид, по-скоро говориш за глупак. Така ли, значи съм глупак? А аз съм смотеняк. Така ли ме нарече? Да. Знам много добре какво значи глупак. Така че... Мразя да се карам с теб. Чувствам се зле. Да, и аз се чувствам зле, особено когато не ме уважаваш. Уважението трябва да се спечели. Никой не ти го подарява, нали? Не съм ли си го спечелил? Мисля, че не. Щом не те уважавам, значи не си спечелил уважението ми. Измислиш неща, с които да изгубиш уважението си към мен. Неща, които не съществуват. Аз ли си измислям? Да. Аз ли си измислям? Тази, която си измисля, е Наталия. Пак започваш, Лола. Пак започваш. Знаеш, че мразя вечно да я защитаваш и да ми казваш горкото момиче. Тя е глупава, досадна и ме дразни, защото искам да бъда с теб. Не можеш ли да помислиш за мен? Какво ми е на мен? Чуй ме, върни се. Върви си. Махай се. Спокойно, спокойно. Ти се успокой и аз ще се успокоя. Факунда и Лола най-после престанаха да се карат и започнаха да се разбират. А аз, за щастие, успях да изляза от стаята преди помирението им. Тъй като Лола не си направи труда да изпрати някакво съобщение от Европа,
Горката Джина започваше да се побърква. Серхио, който в съня си още повече беше засилил притесненията й, нямаше друг избор, освен да я издържи. Ало? Джина? Какъв късмет, че си буден. Да, да. Колко е часът? Добре, че се обаждаш. Винаги съм буден в 4, да. Има ли нещо? Как така, дали има нещо? Не знам, затова ти се обаждам. Нещо с Даниела ли е станало? Почакай малко, ще ме побъркаш. Не разбирам. Когато ти се обадих преди няколко часа, спомена за някакъв самолет, за катастрофа. Криеш ли нещо от мен? Не, не, Джина, не знам за никаква катастрофа. Не разбирам нищо. Драги мои, аз също не разбирам нищо. Единственото, което знам е, че в момента става нещо с дъщеря ми. Затова те моля да ми помогнеш. Но още не се е съмнало. Защо не говорим по-късно? По-късно си заети, не си вдигаш телефона. Аз по цял ден звъня у вас и на мобилния. Оставям ти съобщения, но ти не ми отговаряш. 6, ако трябва да сме точни. Джина, защо не поговорим по-късно? Опитай се да поспиш. Ще ти се отрази добре. Да поспя? Да, сякаш е толкова лесно. Пази се. Когато човек започне нещо, трябва да го довърши. Довърши го сам, да видим дали ще успееш. Не ме оставяй така, не ме оставяй така, не ме оставяй. Караш ме да се смея, скъпи, да ти кажа ли истината? Как можеш да говориш по телефона, докато правим секс? Какво общо има това? Какво общо има ли? Какво общо има телефонът? Аз си говоря по телефона, ти си вършиш твоята работа. Така ли? Не ме оставяй, не ме оставяй! Престани! Не дай да правиш циркове за Бога. Ти за какво ме мислиш? За надуваема кукла с зяпнала уста? Ти си моя любовница. И като такава, трябва да правиш каквото е необходимо. А аз не съм ти някоя мацка. Колко мацки имаш, а? Кажи ми колко мацки имаш. Въпросът ти е безсмислен. Всички. И ти го знаеш. Гастона на всички. Всички ме обичат и ме желаят. Всички? Значи аз съм една от всички. Не си една от всички. Не. Тръгвам си. Продължавай. Искам да знам нещо. Аз първата ли съм? Единствената ли съм? Естествено. И най-красивата? Естествено. Сигурен ли си? Естествено. Ти си единствената. Добре, чуй ме. Най-добрата. Обичам те. Не ме... Не ме лъжи, защото ще те убия. Слушай, искаш ли да повикаш асансьора? Да, моля. Натисни това копченце. Прости ми. Нека не се караме. Да, нека не се караме. Ти също ми прости. Избухвам като лут и... Като луда, като луда. Извинявай, извинявай. Съжалявам, че ти повиших тон и че ти се развиках. Просто понякога не знам как да се държа с теб, Лола. Ужасна си. Проблемът е, че ми отговаряш лошо. Не ти отговарям лошо. Просто започваме да се караме и е нормално. На Наталия не й казваш нищо. С нея си много по-търпелив, отколкото с мен. Аз не съм капризна, като повечето жени, нали? Да не говорим за Наталия. Мисля, че ако постъпиш така с някоя друга жена, направо ще те убие. За разлика от тях, аз... Лола, разбрахме се, че връзката ни е необичайна. Какво значение има тогава, Наталия? Знаеш каква е причината да се занимавам с нея? Да, и това ме дразни много, защото се преструвам на този, когато не го засяга, но всъщност ме засяга. На тази, която не я засяга. Аз какво казах? На този, когато не го засяга, но не желая да говоря за Наталия. Добре, няма да говорим, но не дей да гледаш като куче лабрадор. Не съм лабрадор. Добре, хубаво. Казвала ли съм ти го вече? Казваш ми все едно и също. Стига, Лола, не искам да се караме. Струва ми се, че не се разбираме никак добре. Искам да кажа, че не можем да поговорим като хората, че не мога да споделя какво ми е. Караш ме да се чувствам зле. Скъпа, вече ми го каза. Преди малко се скарахме точно по този повод. Скарахме се, сдобрихме се. Стига вече! Стига! Добре. Чуваш ли? Хубаво. Край. Да, край. Слушай. Добре, явно не можем да говорим. Напротив, можем. Просто не искам да се караме. Можеш ли да говориш без да се караш? И аз не искам да се караме, защото ако се скараме, ще ти разбия главата. Значи стигнахме до тук. Къде отиваш? Тръгвам си. Къде отиваш? У дома. Защо? Не желая да се караме, но ти очевидно не го разбираш. А щом не го разбираш? Разбирам го. Не, ще се караш с мен цяла нощ. И къде отиваш? Отивам си. Къде? Какви ги вършиш?
Да не си полудял? Не, не съм полудял. Не искам да се караме. Ти обаче искаш. Така че нека оставим нещата така. А утре ще видим какво ще правим. Ясно, идваш тук. Какво си мислиш, че е това някакъв бардак? Ако си тръгнеш, не се връщай. Добре. Не се връщай. Татко? Татко? Мелиса, какво правиш будна по това време? Това да не е цирк. Защо си будна по това време? Можем ли да поговорим? Мелиса, мисля, че първо трябва да отговориш на въпроса ми. Защо си будна по това време? За какво искаш да говорим? Уморен съм. За какво искаш да говорим? Ти току-що се прибра, татко. Да, знам. Така че не ми казвай, че е късно. Да, късно е, но ти току-що се прибра. Има една малка разлика и тя е, че татко е голям и няма да ходи на училище утре. Ти трябва да спиш, защото ще ставаш рано. Но татко, който е голям, утре трябва да... Какво има? За какво искаш да говорим? За Наталия. Казах му, ако си тръгнеш, не се връщай. И той си тръгна. Да. Какво да? Да, защото се карате като куче и котка. Скачате от ринга в леглото, без предисловия. Не, той иска така. Но ти също го правиш. Нещата не стоят така. Аз не съм предмет, Грейс. Разговаряхме и му зададох най-обикновен въпрос. Но ако той е животно и не може да разговаря и да изразява мнението си, а идва тук само за да задоволява желанията си, много се лъже. Да задоволява желанията си? Ти също имаш желания и също ги задоволяваш. Освен това, чух всичко. И ти не падна по-долу. Беше разярена като бик. Така беше. Не те ли е срам да подслушваш какво правя? А ти какво искаш, като крещяхте като луди? Слушах ви, докато се карахте. После не знам нищо. Имам си по-интересни занимания. Добре, но аз няма да му позволя да постъпва така. Край. Вече му позволи. Не, не, скъпа, не. Всичко е наред. Прекара добре. Понякога е така. Много сте напрегнати, тъй като още сте в началото, разбираш ли? Не знаете какво правите един с друг. Но както и да е. Според мен, знаеш ли какво ни пречи? Това, че работим заедно. Това не е хубаво. Че прекарваме много време. Това не е хубаво. Както и да е, този път няма да му се размине. Аз бях до тук. До тук. Мели, знам, че си малко сърдита. Защото Наталия е тук с нас, но това е въпрос на време. Ще се грижа за нея, докато не се оправи. Чули? Защо ти трябва да се грижиш за нея? А защо не?